Преобрази себе си и открий над 1500 топ марки за всеки повод. Сега в About You. Саяс. Нова и усъвършенствана грижа Intense Keratin. Високо концентрираният кератинов комплекс с патентована технология възстановява косата. Защитена, по-силна коса отвътре навън. Нова грижа Intense Keratin от Саяс. You Intensified. А за защитени интензивни прически, новите стилизанти с кератин от Саяс. Ела на Hot Dog Fest в Shell, за да отпразнуваме любимия ти вкус. Днес избираш класик, утре взимаш двоен и всеки ден искаш още. Затова в Shell Cafe всеки пети е подарък класик от нас. Разбери как да получиш и изискани чаши на атрактивна цена на Shell BG. Круасан. Толкова шоколадов. Нежността идва в нова форма. Истинска изненада за сетивата ти. Опитай новия Милка Шоко Круасан.